Добре, здравейте, сега ще изтеглим наградите от Томбулата. Аз съм дял в Контрабанда. Имаме 5 кутии, това са от Варна и от София. Сега ще ги сложа ето тук, този кашон. Значи 10 човека, 11 награди имаме. 5 чифта кецове банс, 5 чифта слушалки от Skull Candy и голямата награда е уикенд за двама в Пампоро. Сега ще отворя всичките кутии от всичките магазини. Започвам с тази. Хората от онлайн Томбулата са вече в този кашон. Останали са няколко. Ето още. Гледаме, пуснали сме двама. Продължаваме нататък, който да виждам къде е. Така. Ето той има още участници. Хо-хо-хо! Още има върш, бъд, тази по-сериозно. Ето още участници. Всичките участници, всички, които са пуснали своите имена, ето, миксваме ги. Повтарям пак, има 11 участника, които ще спечелят, петима от тях ще спечелят 5 чифта кецове банс, 5 чифта слушалки от Skull Candy. Един ще тръгне с голямата награда, която е уикенд за двама Пампорово. Така че в момента започвам да ще изтегна първите 5, които ще тръгнат с кецове банс. Сега започваме. Разбъркваме. Това е Кристиян Ошалев. Първият, който спечели кецове ванс, това е Кристиян. Окей, виждаме. Продължаваме нататък. Вторият, който ще се тръгне с кецове ванс от голямата томбола, това е Димитър Тонев. Димитър Тонев. Ето, ако искаш така да го снимаш. Димитър Тонев е втория, който се тръгва с кецове банс. Продължаваме нататък. Разбъркваме. Това са всички участници. Така, третия, който ще се тръгне с кецове банс, това е Лъчезар Колев. Лъчезар Колев. Така, продължаваме с четвъртия човек, който ще се тръгне с кецове от банс. Не, сега ще го разбъркам малко. Това според мен е Виктория Йорданова. Виктория Йорданова. Крие телефона. Добре. И последния, пети, който ще тръгне с кецове от банс, това е... Сега ще ги измисли. Това е, може би, Валю Илиев. Ето, Валю Илиев е петия, който ще се тръгне с кецове банс. Честито на печелившите, продължаваме сега с петима още, които ще се тръгнат с 5 слушалки от Skull Candy. 5 чипс. Сега продължаваме. Първият, който ще се тръгне с слушалки от Skull Candy, това е Кристиен. Така е написано. Има телефон, че свържа с него. Така. Еде, добре. Втория, който ще тръгне с слушалки от Skull Candy, сега ще го избера. Това е
Красимир Стоименов. Имаме още трима участника, които ще спечелят също така слушалки от Skull Candy. Продължаваме с другите трима. Това е Димитър Милев. Димитър Милев. Ето е трети печелие. Така. Продължаваме нататък. Опа, паднаха не е честно така. Това е Петър Трифонов. Петър Трифонов е четвъртия, който печели слушалки от Skull Candy тази година. Добре. Продължаваме с последния участник от десетимата, първите петима с печели. Петчи Тикетс Еванс. Сега теглим последния от петте, които ще спечелят слушалки от Skull Candy. И това е Искра Косева. Искра Косева печели петия чип слушалки от Skull Candy. Okay. И сега, голямата награда, която ще изтегла в момента. Това е уикенд за двама в Пампорово. Знаете много, ето. Нека това да бъде Росица Чалбурова. Значи това бяха всичките 11 печеливши за тази година. Момчета ще се свържат с вас, за да си получите наградите.